голяма луница не стана. Вече започнахме да си търсим и да си намираме шофьорите, които ще ни карат през следващите 3 дни. Така изглеждат всички са облечени в червено. И в нашата група ще имаме 8 човека, което означава 8 човека и 8 шофьора, 16 човека ще сме заедно. Хора от всякакви националности, на всякакви години, им чуш, че са от 17 до 57. Общо заето, наистина всякакви възрасти, всякакви националности. Закусихме и след малко ще започнем да си слагаме багажите по моторите, напаковаме всичко в мотора и тръгваме. От много години насам искаме да направим този Хаджан Луп в най-северен Виетнам, но се озоваваме в страната винаги по най-неподходящото време, когато царят много силни дъждове и това винаги ни отказвало. Тази година имахме щастието да сме във Виетнам в подходящото време, за да можем да направим и този луп. И ако някой ми беше казал преди 10 или 15 години, че ще работим по точно такива проекти с цел заснемане и популяризиране на дестинации, сигурно нямаше да му повярвам. Но ето тук сме. Заменили сме скучното бюро с наистина доста динамични проекти, които не само, че ни доставят удоволствие, но и ни изкарват от всичките зони на комфорт, които имаме. А точно там човек успява да расте и да научава всичко ново, което ще му трябва за следващите години, както и да усъвършенства вече наученото през последните години. Когато работиш по проекти за заснемане на дадена дестинация, начинът на заснемане е изцяло динамичен. Няма нищо общо с статичните проекти, при които физическото или психическото ти състояние почти не оказва влияние. Когато обаче си на мотор, да кажем по 10 часа на ден и трябва да си наштрек във всяка една минута, заснемането и документирането придобиват съвсем различно измерение. Изискват пълна концентрация, постоянна готовност за действие и умението да уловиш момента, докато светът около теб се движи. Ето го шофьорът ни. Много слабичко и нисичко момченце, което означава, че ще сме леки на мотора. Ето ни го и мотора. Ето там отиваме. Това ще ни е мотора за следващите дни. Следващите няколко дни ще обикаляме с моторите над 400 км в северната част на Виетнам. Хаджан Луп е известен с това, че е вероятно най-красивия маршрут за обикаляне с мотор в цяла Югоизточна Азия и наистина с ръка на сърце мога да кажа, че рядко съм виждала по-красиви панорамни гледки, а за изживяванията наистина нямам думи, за да споделя всичко, което човек усеща докато се движи на мотора и с тези невероятни планински маршрути в северната част на Виетнам. Останете с нас и в следващите видеа, където стъпка по стъпка ще ви разкажа и покажа всичко, което видяхме и живяхме по пътя.